Здравейте! Ако се вълнувате от духовата музика на Северозапада, можете да видите поредицата от 8 епизода на Тихомир Игнатов и Красимир Стоичков. В нея те разказват историите на музиканти от духовите оркестри в България. От тях ще разберете, че повечето съществуват благодарение на ентусиазма на инструменталистите, които паралелно с музиката са принудени да работят и на още едно място, за да се грижат за семействата си. Всички сме много спотени, готини, свирим с кеф. Просто в един момент разбираш, че това е нещо, с което искаш да се занимаваш и всичко започва. Влизаме взривно, взривяваме всички и си излизаме. Поредицата ще представи живота на музикантите извън оркестрите. Зрителите ще могат да усетят музиката на Вършец, Златица, Берковица, Монтана и Лояхова. Според автора на проекта Тихомир Игнатов, духовата музика на Северозапада събира хората. Тя е онази тайна сила, която всички чувстват, но трудно могат да обяснят. Силата на духовата музика е в страстта, жаждата за живот и вдъхновението. Това е музика, която няма срок на годност и съхранява нашата балканска идентичност. Нейната сила е в това да създава настроение за живот. Един може да остане, но духовата музика ще има. Гледам тук близките грачета около нас. Борят се, остават възрастни хора, старци по двама, по трима, събират се, свират, правят си репетиции. Не може, то си е дадено, речено. Период 90-те години, когато почти беха замрели духовите музики и млади хора въобще не знаеха за какво става въпрос. И в самото съзнание на подрастващото поколение духовата музика беше музиката на дядо, която е слушана преди много време. Моя ентусиазъм и със събирането на тези момчета показахме, че всъщност има хляб в това нещо и има голямо търсене. И това си е в нашия бит, това си е балканското. Поредицата започва през август в сутрешния блок на БНТ, денят започва. Зрителите могат да гледат всеки вторник и четвъртък. Още културни събития следете на страницата ни. Информ.